Господин Йовчев и господин Колев бяха доста изчерпателни. Аз лично не присъствах на тази среща вчера, тъй като имам други ангажименти тук. Трябваше някой да остане. Ние, Международната федерация провежда класиране на всички членуващи федерации, които са над 70 в света, и ние бяхме класирани на второ място след Беларус. Второ място взехме. Тази класация е като организатори на стезания, плащане на такси. Има много точки и критерии, по които те класират федерациите, и ние бяхме класирани на второ място, което е абсолютна чест за нас и престиж. Така че пак казвам, ако ние се провалим този път, просто ще назатрият като федерация. Беше ни дадено голямо доверие след провеждането на Европейското първенство миналата година. Наистина получихме абсолютно суперлативи и похвали. Така че за това и помогна да спечелим ние тази световна купа, която се провежда за първи път света съвместно с акробатиката. Така че пак казвам, ние нямаме друг алтернативен вариант и трябва да направим, и всички са причастни към това, трябва да направят всичко възможно наистина да се проведе. Със сигурност няма да е по изискванията и това, което ние искаме да се случи, по начина, по който искаме да се случи, няма да се случи по този начин наистина, но пак казвам, правим всичко възможно, денонощно работим и да проведем тази световна купа. Лично президента на Международната федерация, генералният секретар Бруно Гранди и Андре Гайсбюрер си купиха билети преди 4 месеца да присъстват на световната купа. Това не се случва често, те да присъстват на световна купа. Добре. Господин Тунев, само да ви попитам. Известно е, че таксите за такива домакинства са много сериозни като размер. Колко сме платили за това домакинство? Таксите за световна купа са минимални в сравнение с Европейското първенство, наистина, но бяха заплатени 15 000 франка, швейцарски франка, още миналата година. Няма да кажа какви разходи след тази такса, какви разходи има едно провеждане така световна купа, но пак казвам, дано и Господ да ни помогне наистина да се случи тази световна купа.